Айде, добре, добре го направихме, казахме ви сега как са нещата, записахте са. И ако такова, да не забравяйте да са, тук ето и то 100 сегмента само за subscribe. Ей, ще ви кажа едно нещо. Който не се е subscribe-нал вън. Така, иначе нищо не става от вас, за кое бе, дайте дайте някакви пари. Дайте пари, бе. Кое ние да мога забавляваме. Ай, че сме гладни като кучета, бе. Сме гладни като кучета. Молим ви се. В Америка. Молим ви се. Ако бяме в България, си гладен, но всичките са гладни. Ама ние ви са молим. Вие всичките да глеба не дадете ние тук да ни правят свийки, а вие така е, че сте срали от джоба там. Нали ще ереш три къса хлеб или два същия път? Ей, на сон хлеб. Гледайте, бе. Чай да им покажем. Ето много зъл, бе. Чай да им покажем. Ей, много зъл, бе. Чай, вижте. Гледай в Америка.